Имало едно време две момичета, Наталия и Божидара. Наталия носела очила, които карали кафявите и очи да изглеждат още по-блестящи, а късата и руса коса сияла като утринно слънце. Божидара имала дълга, късява коса, спускаща се като водопад по раменете и също такива топли кафеви очи. И двете били на 11 години и обичали приключенията. Един ден те срещнали Светулка, която била изгубила своята светлина. Двете приятелки решили да й помогнат и тръгнали на пътешествие. Прекосявали вълшебна гора, където дърветата шепнели тайни, и стигнали до мост от дъга, който се появявал само за истински приятели. Пътят ги отвел до река със сребристи вълни. На дъното й проблясвала малка златна искра, сърцето на светлината. Наталия и Божидара се хванали за ръце и заедно достигнали до нея. Щома докоснали, искрата засияла, а Светулката отново зажужала щастливо и осветила небето с хиляди малки звезди. От този ден двете момичета знаели, че най-силната магия е тяхното приятелство.